родена съм в град Варна. Бедните квартали на Варна, Владиславово. И винаги гледах цените в менюто, преди да си поръчам, защото сега няма как да си поръчваш това, което искаш. Единственият предмет, който ми вървеше, беше математиката. Родителите ми обясняха как ще мета улиците. За първи път има човек, с който си говоря да създадем фирма. Но ние нямахме пари за уставен капитал. А моята заплата в лесотехническия беше 130 лева. 5000 лева беше тогава уставния капитал. Ние събрахме 500. Взех пари от моя гадже и успях да му ги върна чак след няколко години. Бяхме толкова нахъсани, че не можехме да си представим провал. В продължение на няколко години бяхме гидове на мебелни изложения. Най-голямото изложение за Европа е в Кьон, на което всяка година водихме група мебелисти. Настаняват ни неотоплен, студен хотел, зима, януари месец. Какво да направим? Кой си от България въобще да правиш нещо? Спортната злоба е много важен елемент според мен в бизнеса. Намерихме контакти на централата. След нашето писмо отиват на внезапна проверка в Кьон. И се установява, че въпросният менеджер води двойно счетоводство. Изгонили са го, казаха ми, момичета, има търг за обзавеждане на хотели. Искате ли да участвате? Така спогледахме се с Анелия и казахме, ние сме. Събрахме мебелните производители от 40 фирми, се отзоваха 5. Всички други си казаха, какви са тези глупости? Какво можете да направите вие? Нямате кой знае какви финанси, нямате някой, който да седи зад вас. Само, че тези 5 фирми повярваха на нас. Предложихме веднага да направим мострена стая и отидохме в Кьон да я монтираме. При което ние сме със свити сърца. Какво ще кажат сега? До ден днешен няма да забравя. Стоя пред един договор. Една 6-цифрова сума. И подписваме за 2 хотела. Нещо, което наистина никога не съм сънувала. След първите 2, които бяха за световното първенство по футбол, в момента хотелите са 127. По-изявените са Ritz, Hilton, Marriott, Accor. И един работник каза, момичета, искам лично да ви благодаря за това, че аз мога да се върна вкъщи, да кажа на сина ми, баща ми прави мебелите за Toyota. Да се гордее с това, което този човек работи. Лондон или в Берлин, никога няма да тежиш така на мястото си или поне трябва минат поколения. За мен бизнесът трябва да бъде една честна игра. Искам да съм пример за много други момичета, които да си повярват, че могат.